партньори, виждам, че има и наши клиенти и ваши приятели, дошли на нашата презентация, първата презентация на борсата в новия дом на туристическата борса Ваканция, в този по-модерен, по-добре изглеждащ дом. Добре дошли, радвам се, че сме отново заедно. Искам да ви представим нашето ново дете, нашите нови виждания, това, което сме доразвили в миналите години заедно с вас. Тук на сцената в момента сме господин Главачев, наш изпълнителен директор, Диляна Ангелчева, генерален директор на отдел външен туризъм, защото имаме няколко директора, тя е генералния. Бистра Александрова, повечето от вас се знаете, предполагам, че тя ви е довела тук, за което ви благодарим. Има днес рожден ден, да я поздравим. Happy birthday! Волен Марков, който се занимава и с техниката, но след това ще ви поговори. И разбира се, благовества съм аз, вие ме познавате, винаги ви говоря в началото, в края, по средата. Днес искам много да бъда заедно с вас, ще минавам между вас, защото има повече пространство, ще ви задавам въпроси, ще очаквам и вашите отговори, защото това е много важно за нас. Две думи на господин Галбачев, защото той говори много дълго и след това започваме с нашата презентация. Добър ден на всички колеги, на всички познати и приятели. Искам да ви благодаря от сърце за това, че сте тук заедно, за това, че уважихте в нашата презентация. Знам, че борсата е много натоварена за всички, просто искам да ви благодаря от сърце за това, че сме тук заедно. Да ви кажа, че всичко, което го правим с много любов, с много позитивизъм и с винаги едно позитивно настроение на всеки един продукт, който го създаваме. Тази година, дори за моя изненада, в момента колегите са подготвили едни сериозни чартерни програми, каквито никога до сега не сме правили. Толкова много седалки, толкова много чартерни полети, до сега не сме планирали. Ще имаме нужда от вашата помощ и от вашето съдействие.
Включете ги в нашия каталог, представили сме ги тази година по уникален начин. Сусесирик с хотели Good Voyage, Белек Бич, Беравани, Миракъл Резорт. Да, това са нашите предложения за вас, това са нашите партньори, които вечеркат днес на чаша вино, има и капки. Не ги пренебрегвайте, ще се напиете много бързо така. На здраве! На здраве, господа! На здраве! Мисля!